Понякога ни е страх да покажем себе си онлайн. Страх от омраза, от присмех, от грешният пост. Но знаеш ли какво? Омразата е най-лесна за хвърляне. Затова е толкова видима. Тя обаче не е истината и не е мнозинство. Истината е, че някъде там те чакат твоите хора. Тези, които ще паснат на твоята енергия. Ще купят твоя продукт и ще те подкрепят в коментарите. Когато градиш личен бранд и бизнес, социалните мрежи не са състезания по харесвания. Те са мост към общността ти. Те са най-големия мегафон, който някога сме имали. И да, понякога ще те засипят с прах, но не забравяй, прахът се изтупва. А хората, които наистина са за теб, те остават. Колкото повече показваш истинското си аз, толкова по-бързо филтрираш случайните минувачи и привличаш хората, които са ти вписани. Не позволявай на страха да те спре. Най-големият риск е да останеш незабелязан, а не да бъдеш критикуван. Покажи се, греши, учи и гледай как нещата се случват. Твоята аудитория те чака. Намери я.